11 май по стар стил или 24, както го празнуваме по днешния календар, е може би най-българският празник. На тази дата ние отдаваме почет и изказваме нашето уважение към създателите на българската азбука и писменост и по този начин към цялата ни култура през последните повече от 10 века. Началото на организираното честване на този ден се поставя по време на българското възраждане през далечната 1851 година в мъжката гимназия на град Пловдив по инициатива на Найден Геров и местния тогавашния учител в гимназията Йоаким Груев се решава за първи път да се почете този ден с участието на ученици, училището и българската общественост. Идеята за един такъв общонароден празник, който да бъде за всички българи, много бързо се разпространява и бива прият от нашите сънародници. По думите на Петко Славейков, във всеки град или село, където се е говорил български, 11 май се превръща в много специален ден и празник. Христо Ботев свързва това събитие и с нашето духовно и политическо възраждане. Много хвалебствени слова и прекани могат да бъдат срещнати и по страниците на тогавашния ни възрожденски печат. Безспорно, един из междуградовете, които са празнували 11 май, е и град Варна. Каква е била точно празничната програма по време на възраждането в града ни, не може да кажем със сигурност, но за значението на този ден за нашите съграждани от тези години достатъчно красноречиво говори факта, че именно на 11 май през 1860 година е учредена първата българска община. Тук другото важно нещо е, че тази община е училищна, което ни говори, че самата идея на българите е било да се отвори максимално бързо и училище, каквото тогава, до тогава няма в града. И това наистина се случва само няколко месеца по-късно, през лятото на същата 1860 година. А през следващи 10-15 години тази община създава и девическо училище, построява самостоятелна училищна сграда, осветява се самостоятелна българска църква, имаме и читалище, и ученическо дружество. От малкото запазени данни за честването на 11 май във Варна знаем, че това се случва в двора на училището, организира се един своеобразен празник, на който се произнасят слова, четат се речи за ползата от образованието, за значението на делото на светите братя и техните ученици, като цяло за ползата от това да имаш собствена азбука и език. В годините след освобождението, края на 19 и началото на 20 век, честванията на 11 май във Варна придобива доста по-организиран характер. Най-вече от периодичния печат от тези години научаваме, че на 11 май тържествата започват сутринта с литургия в Централния катедрален храм, откъдето се организира чествие по посока на тогавашната мъжка гимназия, днес Градска художествена галерия. По-късно към през деня има шествие към морската година, а целият ден приключва с вечерни събития в центъра, които също минават под изключителна празничност. Другото любопитно е, че всяка една програма във вестниците винаги завършва с една прикана към всички варненски граждани и гражданки да се включат и да почетат заслугите и делото на равноапостолите и техните ученици. Този празник може би не би бил толкова тържествен и завършен, ако той не разполагаше и с свой химн, чийто текст е написан от Стоян Михайловски през 1892 година, своя музика, дело на композитора Панайот Пипков. Честит празник!